Здравейте, колеги! Сега ще ви покажа разликата между камера с 2.8 обектив и камера с 3.6 обектив. За целта ще използвам IP Video System Device 2. Едно много готино тулче. Ето тук има две абсолютно еднакви камери, като модели и като пиксели. Едната е с 2.8 обектив, другата е с 3.6. Ето сега, като ги сложим една върху друга, можете да видите колко много вижда едната и колко по-малко вижда другата. И какво се случва? На 25 метра камерата с 3.6 обектив вижда с 40-41 пиксела. Обаче ако сменя обектива на 2.8, на 25 метра вече виждаме с 30-29 пиксела. Това означава, че колкото по-широк е ъгъла на камерата, ето 108, толкова по-малко са ни пикселите в далечина и толкова ще ни е по-лоша картината. Колкото ни е по-събрана обектива, толкова ще ни е по-тясна картината и съответно в далечина ще имаме повече пиксели. И на 25 метра, ако имаме камерка с 3.6 обектив, 88 ъгъл, ще виждаме човека с 41 пиксела. Но същата камера с 2.8 обектив на 25 метра ще виждаме човека с 30-39 пиксела. Това е разликата между обективите на камерите и това, което виждат те. Ако искате да гледате, да имате панорамно изображение и да не ви трябва да е толкова детайлно, спокойно може да си ползвате на 2.8. Но ако искате да имате по-детайлно изображение и съответно интелигентните функции на камерите ви да работят по-добре си сложете на 3.6 обектив.